Парламентарната комисия по икономическа политика и туризъм прие на второ четене промените в закона за туризма. Сред по-значимите от тях са недопускане промяна на основните текстове, свързани с контрола върху преместваемите обекти и строителството в националните ни курорти. Контрола върху всички преместваеми обекти и въобще върху строителството ще се извършва вече само от ДНСК, което е много положителна и решителна крачка, тъй като до момента този ангажимент беше възложен на общините. Общините нямаха нужния капацитет, потенциал, да не говоря, че нямаха нужната смелост да тръгнат да премахват бараките на Маджо, на Маргините и не знам, че на още кой. Приетите на първо четене текстове, даващи право на общинските съвети да определят чрез наредба правилата и критериите, на които да отговарят националните курорти, също отпаднаха. Няма как национален курорт, собственост на цялата държава, а да му възложиш управлението и контрола върху една община. Надявам се вече в туризма да се решат редица проблеми, които са свързани не само с преместваемите обекти, те са свързани и с някои така отхвърлени, бих казал така, екзотични идеи, да има продуктово зониране в националните курорти, с други думи някъде да се шуми, пък да има шумни зони, да има тихи зони, от това отпадна, отхвърли се. Според текстовете, статутът на националните ни курорти ще се определя от Министерския съвет. Предстои окончателното гласуване на промените в закона за туризма в пленарната зала.